Интересните моменти от живота на полковник Серафимов обаче не свършват с победата на Средногорския полк в Родопите. Той взима дейно участие и в Първата световна война, където е командир на първа бригада от 8-ма Тундженска дивизия. С нея полковникът се отличава при боевете край село Чеган. Именно това е връзката на полковник Серафимов с Стара Загора. Командването обаче не е забравило неизпълнението на заповед по време на Родопската шипка и не произвежда полковник Серафимов в чин генерал. Вече в запас, след Първата световна война, му предлага да получи генералския чин, но той отказва. Нека си остана полковник Серафимов, както ме знаят и обичат хората, за разлика от всички онези генерали, за които народът никога не е чувал. Полковник Владимир Серафимов умира през 1934 година в София. Освен славните военни подвизи след себе си, той оставя 5 дъщери, които успяват да съхранят делото му за поколенията. На паметника на загиналите от 3-та опълченска дружина и подполковник Калитин с ученици от 11, 10 и 12 клас отново се постарахме да облагородим района. Паметникът е издигнат през 1927-1929 година в памет на боевете за Стара Загора. Изпълнен не от врачански камък и бронз и представлява стъпаловидна основа, върху която е положен саркофаг, а върху него е стъпила бронзова фигура на разярен лъв. Надписът върху него гласи „Освободена, признателна България“. През лятото на 1877 година на българска територия се водят люти сражения. Решава се изходът на една война. През горещото лято на 1877 година на българска територия се водят люти сражения. Решава се изходът на една война. Сред загиналите герои е младият 30-годишен подполковник Павел Петрович Калитин. Роден на 30 август 1846 година в малко селце край град Холм, Псковска губерния, Русия. Потомък е на небогат дворянски род. Следвайки заветите на своите предци, Павел Петрович от ранна възраст избира професията на военния. През 1865 г. 19-годишният юноша завършва успешно Павловското военно училище и е произведен в чин подпоручик. Участието на Калитин в Руско-турската война 1877-78 година е съзнателно действие на достоен военен и храбър офицер. Сам подава рапорт за прекъсване на отпуска и включване в действащата армия. Назначен е за командир на 3-та дружина в българското опълчение под общото командване на генерал-майор Столетов. За своята смелост, веселост и сърдечни отношения към войниците, Павел Калитин е сред най-обичаните офицери в армията. Именно тук, край Стара Загора, на 19-31 юли 1877 година, опълчението получава своето бойно кръщение. Точно тук, на чадър могила край Стара Загора, е решаващият момент. Подполковник Павел Калитин повежда в атака своите другари под звуците на военни маршове. Особено самоотвержен в боя за светинята Самарско знаме. Умирайки в неравния бой за спасяване на знамето, Калитин успява да извика: „Момчета, нашето знаме е с нас, напред след него“. От 1906 година село Джуранли приема името Калитиново, а през 1927 година в Стара Загора е издигнат паметник на мястото на сраженията. В саркофаг са положени костите на 359 български и 12 руски войни. Сред народа този паметник е известен като паметникът на подполковник Калитин. Заедно с ученици от 11 клас посетихме регионалният исторически музей Стара Загора. Експозицията на регионалният музей е разположена в специална сграда, построена върху останки от централната улица на античният град Августа Траяна и в силует представлява идеята за пясъчен часовник.
Открит е официално на 3 март 2009 година. Отделът Нова история към музея съхранява и популяризира движими културни ценности, свързани с историческото минало на Стара Загора и региона от съединението на княжество България с източна Румелия 1885 г. до края на Втората световна война. Стара Загора се водят първите големи сражения по време на Руско-турската освободителна война, а името на града се свързва с подвига и саможертвата на руските войни и българските опълченци срещу ордите на Сюлейман Паша. Голяма част от експонатите в музея са свързани именно с тези битки. Интерес представлява и знамето на старозагорските въстаници. Една от най-богатите и атрактивни колекции е от участието на старозагорци във войните за национално освобождение и обединение 1912-1918 година. Колекция от униформи, оръжие, ордени и медали, снаряжения, вещи, снимки, картички и документи. В училище ни гостуваха и представители на Национално дружество Традиция. Национално дружество Традиция е доброволна, неполитическа, патриотична и културно-просветна общност на граждани, проявяващи професионални и любителски интереси към традициите във въоръжените сили по отношение на моралните ценности, воинските ритуали, униформените облекла, наградните знаци, историческото оръжие и военните символи. В момента има 38 колона на Национално дружество Традиция с около 1600 членове. Основният предмет на дейност е осъществяване на широка културно-просветна дейност за популяризиране, съхраняване и развитие на националните традиции, за издирване и колекциониране на разрешените от закона предмети, свързани с дейността на въоръжените сили и силите за вътрешна сигурност. Една от най-завладяващите ни прояви бе загостуването именно на регионален клуб Традиция от Стара Загора, регионален клуб Традиция Нова Загора, както и от Българската федерация на любителите на историческо оръжие под Минчо Кърнчев, град Стара Загора. Друго наше посещение беше с ученици от 10 клас Държавен архив. Архивът е създаден през 1952 година като отдел на окръжно управление на МВР Стара Загора на основание указ номер 515. В Държавен архив Стара Загора се съхраняват в оригинал и копия закони, укази, постановления, решения, правилници, наредби, инструкции, доклади, протоколи, планове, отчети, бюджети, официална и лична кореспонденция, снимки, афиши, дневници, научно-техническа документация и други, обединени в архивни фондове, учрежденски и лични. Конкретно нашето посещение беше свързано с запознаване с архива на генерал Делчо Делчев и на поп Минчо Кънчев. Към архива функционира читална и библиотека. В научно-справочната библиотека са заведени 1981 тома специализирана литература по история, архивистика и други области на науката, речници, енциклопедии, справочници, пътеводители, каталози, документални сборници, периодични издания. Един от най-забавните моменти беше, може би, разучаването на популярният химн Тих бял Дунав. Може би това беше и най-сплотяващият момент от програмата, в който ученици от 11 клас се опитаха да възпроизведат и да се запознаят с музиката, текста на Тих бял Дунав. Допълнително правихме видеа в Регионалния исторически музей за разучаване и рецитиране на текстовете от български химни. Заразиха се дори и най-големите песимисти и пишман певци, но емоцията си заслужаваше.
И на финал може да кажем, че за да усетиш в ръцете си пушка, която е ползвана преди повече от 100 години, и да влезеш в ролята на опълченец, да държиш в ръката си медал, който е бил на гърдите на проявил се в боя войник, какъв по-добър пример за патриотично възпитание? Още отекват в нас думите на полковник Серафимов да се отстъпи, не, никога. Особено самоотвержен в боя за светинята Самарско знаме е подполковник Калитин. Умирайки в неравния бой за спасяване на знамето, той продължава да скандира напред след него. Няма как да не се запали искрицата на патриотизма и родовата памет след всички тези прояви, организирани с много добро чувство и всеотдайност по национална програма, изучаване и съхраняване на традициите и историята на българската армия, модул 1 на Министерство на образованието и науката съвместно с Министерство на отбраната. Ясен месец вече сгрява над зелената гора. Цяла странджа роб запява песен нова, юнашка. През потоци, реки и бърда, нещо пълзи, застава. Дал е Юда Самудива или Луда Гидия. Ние Юда Самудива, най-ечета юнаци, плашила за читаци. Бързат да пристигнат преди петли в сърмашик, да ги никой не угади и ги подло предаде. Но шпионско око мръсно отде ги е съзряло. Тоз час тръгва и отива, на врага чета предава. Денят мина мирно, тихо, дойде нощта ужасна. Аскер селото загради и чета завари. Съмна вече на целото, изток пламна в зора, пушка пукна, еко текна, знак се даде за борба. Юнаци, сал петима, един срещу стотина, бомби трещат, куршум пищи, цяла странджа вече е че. Тиранинът е оплашен от геройската борба. Няма вече плахи роби, има горди юнаци. Гръм куршумен, гръм отново. Скъпа кръв по рой тече. Падна пино, равашола. Пад, мрът в борбата си нова. Осърмашик село славно. От юнашката борба Осърмашик знаме ново на тракийската скървавена, плаче вдовица люто ранена. Български чеда, цял свят ни гледа, хай към победа, славно да вървим. Левът балкански в бой великански, с орди душмански водени крила. Млади и знойни, във вихлиите бойни, ние сме достойни, лавре да берем. Ние сме народа, за чест, за мила родина, който знае да мре. Всемогъщ прави Боже, молим царя ни пазим, дай му сили, за да може зли поврати да се рази. За погром на враговете, за славни бъднини. Боже, царю на царете, дай на царя светли дни, а на българското племе ума Боже просветли. С любов да се обреме и задръжно процъфти, чрез съгласие да може силна воля да разви, чрез напредък дай му Боже силно име да доби. Подвизи и слава, но робство и нагнет последния ден настава. Слънцето изгре, свободни да ни грее, той, който умре, в смъртта ще оживее. Напред и все напред, да няма пръв и сетен, сплотен и строен ред, към идеал заветен, и към който е лице обърнал цял народ, всяко е сърце, жаднящо живот. Напред и все напред, реки от кръв пред нази, и трупове безчет, и тях ще им ги прегази. На желание и бряг ще минеме отвъд, над петвековния враг ни носим Божий съд. Напред и все напред, десница да не слави. Юнашкият завет, победата ще грабне. Когато обичта към подвиг вдъхнови, с мечът на смъртта, живот ще обнови. Напред и все напред, към подвизи и слава. И сърцата най-напред, свободата изгрява. И сърцата тя изгре, делата да огрее, то с който бъл той вечно ще живее. Войници, вие в друг полк минахте. Те няма отпуск, ни зов за борба. Вие, братски, се прегърнахте, легнахте и лека нощ, навеки си казахте, до втората тръба. Но що паднахте тук, деца борливи, за трон или злат, за някой лекомир, да беше що, оставили бихте живи.
не бихте срещали тъй горделиви, Куршума, спете в мир. Българио, за тебе те умряха, една бе ти достойна заред тях, и те за теб достойни, майко бяха, и твоето име само като мълвяха, умираха без страх. Но кой ви знае, че спите в тези полета, над вашия гроб забвението цъфти? Кои сте вие? Над сянката ви клета не мисли никой днес, освен поета и майка, и майките свети. Урци, венец ви свих от песен жива, от звукове, що никой не избира, от диви рев на битката гръмливо, от екото на Витоша бурлива, от вашето ура. И този венец, той няма да завени. И тая песен вечно ще гърми из българските планини зелени. И славата ще вечно пее стени над гробни ви хълми. Почивайте по тези могили ледни, не ще да чуете веч тръба, ни вожд, ни славни гръм на битките победни. Към вечността е маршът ви последен. Юнаци, лека нощ!